Здравейте и добре дошли в поредицата Vlogmas. Днес е ден 9 и аз съм в много коледно настроение, така че реших днес да си украся стаята. Мисля да го направя след работа. Вече имам закупени играчки, имам мелха, така че да, общо взето нямам търпение. Аз много обичам да декорирам, да аранжирам, така че правя си едно кафе от календара, тръгвам на работа и да мине по-бързо деня, за да стане време за украса. Айде! И съм готова да украсявам. Ще ви покажа какви неща съм си взела и започваме. Ще започна с ето това одеялце, което е коледно. То всъщност е на еленчета и елхички и е много готино и е много пухкавко. Тази калъвка вече сложих на възглавницата, но е еленче с червено носле. Взех и една много сладка къщичка, която свети. В момента няма батерии, или всъщност... Ето. Малка къщичка. Не знам дали може би ще се вижда по-добре. Така. И така е светлата. Говорейки за къщички, взех и ето тези лампички. Честно да ви кажа, не съм много доволна до тук. Знам, че в Синсей има същите. По-добре си ги вземете от Синсей. Пропуснах да кажа, че аз всичко съм взимала от Shein. Така че ако тези са ви харесали и сте ги забелязали в Shein, купете си ги от Синсей. В Синсей са малко по-добри. Тези са паянтови и лампичките излизат много лесно от къщичките. И даже не съм сигурна дали това нещо ще работи добре. Ще го проверим. Купих си още един вид лампички, които са много тънки. Взех и мисля да обвия или къщичките, или семплите лампички около ето тези клонки, които са изкуствени естествено. И ще видя къде ще ги разположа. Минаваме сега на играчките за лъха. Значи взела съм ето такива. Не знам как се наричат, но мисля да ги набуда по елхичката, която имам, заедно с тези шишарки. Все пак взех и няколко играчки. Ето тези снежни човеци. Ето тези играчки на дядо Коледа в Шейната. Честно казано, не съм много въодушевена от тези играчки, защото са малко изцапани и не знам. Взех и още един снежен човек. Как ще го отворя? Много е сладък. Ето. Това вече става, да. Много е пухкавичък. Ще го сложа, може би, под елхичката, не знам, ще видим. Ето тази звезда. Всичко изглежда много паянто, ужас. Разпадне накрая. И естествено звездата. Коледното ми дръвче. Взех си го от Primark него и дойде с ето тези играчки само за 10 паунда. И така, това е. Хайде сега да започваме да украсяваме.
Не се получи точно така, както си го представях, но пак стана доста уютно и приятно. Мисля, че е достатъчно. И така, мисля да приключвам за днес, да обработя това видео, да го кача и утре ви очаквам за 10-ти ден от Vlogmas. Ще бъде много забавно, ще видим какво ще правим. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било интересно и ще се видим утре. Чао!